Здравейте, приятели! Добре дошли в новия клип на Майнкрафт, в който ще тестваме 3 мита. Нека да започваме. Първият мит е, че златния блок не може да се изкопае с златна кирка. В смисъл, като го изкопаете, няма да получите златния блок с златната кирка. Нека да видим. Но трябва да стана на Survival, за да видим дали ще стане. Ето. И почваме. Това работи. Не очаквах между другото, защото все пак това е кирка. Не копайте златния блок с златна кирка, защото не го получавате явно. Да. Мит номер 2. Знаехте ли, че винаги на вашия спауна ви е в дупка? Има дупка просто. Сега си помня спауна, че беше 0 на 0. Чакайте само да го намеря. Ето това блокче е спауна ми. За всеки случай ще се отдръпна. Не бе, аз мога да просто ще стана на креатив. Не знаех, че и така има, и такива блокчета имало. Чакай, майко. Оказало се, че явно винаги в плоските светове спауна ни няма бедрок. Последният мит е, че можем да щупим бедрога с недърайт кирка. Аз съм пък на креатив, забравих. Ще трябва да стана пак на Survival, но ще се сложа един бедрок. Не искам да се притрепя, ако този мит стане. Но тук ще си подсиля кирката за всеки случай. Няма да ви казвам какво съм използвал, за да я направя по-силно, защото тук аз не играя истинската Майнкрафт и ако играете истинската, на ваше ви е по-различно там. Ефикасност 2. Това е. И само почваме. Багли бе! Защо забравям? Иначе, нека стигнем на този видеоклип около 100 000 лайка е. И ако можем до края на годината стигнем поне 5000 абонати. Моля ви. Сега ставаме на Survival и почваме. Това копае ли се? Май не става. Ще чакам още малко. Явно не става. Дали ще я да пробвам за златната? Ако беше заедно с златната кирката, ще е много странно, но явно в Майнкрафт не можете да щупите бедрога. Не можете, да. Лошо. Сега за края на видеото ще се тестваме. Ще направим на нещо, което всички ютубери го правят, ама аз искам просто да го направя, защото много хора мислят, че не съм много добър майнкрафтър, но съм си. Аз ще направим MLG Water с водата. Ставаме на оцеляване и стана. Не взех никакъв демидж. На Survival съм. Даже ще го направя на крак.
Еми, както виждате, първо, явно не можем да го изкопаем диамантиния, аз пък диамантиния, златния блок с златна кирка. Не можем да изкопаем как беше му името? Бедрога с Netherite кирка. И обаче най-якото е, че винаги под спауна ви има такова. Защо му забравих пак името? Дупка. Сега, чао!